Имаме новото поколение на пътна сигнализация, която се монтира върху специализирани превозни средства, върху покрива на които с помощта се прави временна организация на движението. Разликата тук от старото поколение е, че има допълнително вграден бутон някъде в кокпита на колата, откъдето се пуска самото съоръжение. След като го пуснеш, сме направили приложение, с което се управлява самото табло. Свързва се през Wi-Fi с мобилния телефон или с таблета, като изгражда мрежа между двете устройства. Влизаме в приложението и след като влезем в приложението, вече имаме добре познатото лого на Safe Convoy, имаме Power бутон, имаме и логове. Като влезем в логовете, може да видим за последните 24 часа работа на самото табло, къде е било, какво е било пуснато, на кои GPS координати. Т.е. виждаме някаква частична част от черната кутия, която е вградена в новото поколение табла. Когато му дам Power On, от тук вече самото табло приема командите от телефона или таблета и вече влиза в работно състояние. И вече добре познатото меню. Отваря се самия капак, след това се отваря и самата светодиодна матрица. В горния ляв ъгъл от към нас може да видите Wi-Fi и GPS антената, която комуникира с самия таблет или телефон, който задължително трябва да бъде с Android. След извършване на затварянето, влизаме отново в менюто, което е познато. Вижда се добре задната матрица, предната матрица и новите знаци, които 8-те нови знака. 3 предупредителни, 3 забранителни, стрелка наляво, стрелка надясно и съответно може да управляваме и аварийните маяци. Всичко става от разстояние. Може да го изключите телефона, да си го пъхнете в джоба и после като го включите наново, ви стои в съответното приложение. Може и напълно да излезете от приложението, като влезете, то директно се тръгва в каквото е било в крайното му състояние. Тоест няма шанс това нещо да се разпадне. Единственият шанс да се разпадне връзката между таблото и телефона е ако се отдалечите на достатъчно голямо разстояние, от порядъка на около 100 метра, и тогава вече връзката Wi-Fi между табло и телефон се прекъсва и се изписва едно съобщение, че има ерор с съответната връзка и трябва просто да се приближите към таблото, за да се закачи наново и да може да си го управлявате наново. Новата черна кутия, за която ви коментирахме, тя е вградена вътре в самата диодна матрица и има възможност да съхранява до една година назад логовете в таблото, ако таблото работи 24 часа нон-стоп. Тоест има много голяма надежност вече за работа на таблото в среда, в която ако настъпи случайно няколко ПТП и има някакво недоразумение между двамата участници, от едната страна човека причинил ПТП-то, от другата страна човека, управляващ диодната матрица и специализирания автомобил, вече има доказателство какво е било пуснато, на кои GPS координати, в колко часа, и от тук нататък вече няма съмнение, че таблото е било в някакво работно състояние, сигнализирало на водача да се съобразява с съответната ситуация, той съответно не се е съобразил и е настъпило ПТП. Пак по бежичен път можем и да затворим, разбира се, матрицата.